Кои предприятия са семейни, съгласно критериите за допустимост по процедура подкрепа за семейните предприятия, предприятията от творческите индустрии и занаятите? За целите на настоящата процедура, семейно предприятие е предприятие, в което повече от половината от капитала на предприятието се притежава от физическото лице, създало предприятието или придобило капитала му, и минимум едно друго различно физическо лице участва официално в управлението на предприятието, като между двете лица съществува роднинска връзка. Повече от половината от капитала на предприятието се притежава от две или повече физически лица, създали предприятието или придобили капитала му, като между тях съществува роднинска връзка, и минимум едно от тези лица или минимум едно друго, различно физическо лице, с което всички лица, притежаващи повече от половината от капитала на предприятието, имат роднинска връзка, участва официално в управлението на предприятието. Повече от половината от капитала на предприятието се притежава от физическото лице, създало предприятието или придобило капитала му, и минимум едно друго различно физическо лице е назначено на трудов договор в предприятието, като между двете лица съществува роднинска връзка. Повече от половината от капитала на предприятието се притежава от две или повече физически лица, създали предприятието или придобили капитала му, като между тях съществува роднинска връзка, и минимум едно от тези лица или минимум едно друго различно физическо лице, с което всички лица, притежаващи повече от половината от капитала на предприятието, имат роднинска връзка, е назначено на трудов договор в предприятието. M&S Projects – вашият партньор по пътя към успеха.